Основно, това, което ще предизвика, най-голямата разлика е това нещо. Да ставаш по-силен. Защото освен неврологичната адаптация, все едно софтуерно мозъка да оптимизира тоците по тялото и, и, и да, да вършиш нещата по-добре и да си използваш настоящите мускули. От един момент нататък ще трябва да имаш повече мускули за да си по-силен. Здравей и добре още отново в креативен живот. Аз съм Христо и това е подкастът на хората, които действат днес изцяло си говорим за действие, говорим си за тренировки и това как да сме по-здрави, по-силни, по-гъвкави, да изглеждаме по-добре, да сме по-спокойни, по-доволни и как всичко това може да бъде лесно. За това си говорим с моя личен треньор Крис, който също така вече ми е гостувал и е първият човек, който гостува на подкаста за втори път. Yes. Предният път беше епизод 19, сега е епизод 53 май. Нещо такова, а? Доста добре. Anyway, Крис, Крис е персонален треньор, който помага на хората да са по-силни, по-гъвкави, по-здрави като цяло и атлетични. Тренира индивидуално, физически и физически. Присъствено и онлайн, както и води групови тренировки в Motivity State, където провежда и индивидуалните тренировки. Аз тренирам с Крис вече повече от а, година, което ми помогна доста да се успокоя за тренировките си и да прогресирам, като не си давам толкова зор, не, че не тренираме здраво и той не ме измъчва по някога на тренировките. Или пък че аз не се назорвам, когато не тренирам с него. Но просто методиката, която прилагаме и неговата философия ми помогнаха да напредна. Затова и първите около 8-10 минути в подкаста, без да искаме, се получи така, че аз просто му давах фидбек за работата ни. Ако това а, го намираш за скучно, може да прескочиш по-натам. Подкаста стана дълъг, защото просто на мен ми беше много интересно да си говорим, така че се надявам и за теб да има нещо стойностно. Този подкаст е много подходящ за хора, които като мен а, имат не, не изпълнена детска мечта да са атлети по някакъв начин и обичат да тренират хибридно, т.е. интересуват се и правят много неща, свързани с много спортове или пък искат хем да са силни, хем пък да тичат и да правят кардио и така нататък този модел е доста модерен. А, Крис, част от практиката му е да преподава и стойки на ръце. Хендстенд, различни баланси, които идват от гимнастиката. Той не е гимнастик, но е развил тези умения за себе си и ги преподава. Също ще стартира един негов курс. Скоро очаквайте, последвайте го, ако имате интерес. Ние обсъдихме тази тема. Говорихме за стойки на ръце. Говорихме за това как лесно да си структурира човек тренировката, как Крис структурира своята тренировка, за да е по-силен. А, защо силата и хипертрофията са свързани и как. Говорихме малко за хранене. А пък към края на подкаста Крис подели за неговата, неговото приключение, свързано с бягането, тъй като той дълги години не е бягал. А, и скоро започна да бяга и направи много готин прогрес. Нали? Избягаме ще последно до най ново 10 км, но няма значение, той сподели. И то ги избяга тия 10 км не специални обувки за тичане, а с необикновени гуменки МАДСТАР, например. Ам, доста, доста интересни неща, просто хора искам и се в интернет е пълно с хора, които бълват всякаква помия за тренировки, как да се фит. Хора, които ти взимат мега пари за хранителен режим и ти казват да правиш, да ядеш броколи и пилешко филе. Ам, по ирония на съдбата днес съм си донесъл пилешко филе, да явно. Този подкаст целта му е да е качествен фундамент, източник на информация и замислене за всички, които по някакъв начин се опитват физически да са по-добри. Защото здрав дух, здраво тяло, колкото и да е клиширано, аз смятам, че е вярно и на мен много ми помага физическата активност, за да мога и да съм ментално по-спокоен и гарантирам, че е така. А просто ви оставям да слушате, че интрото стана много дълго. Благодаря ви, че слушате, че подкрепите този подкаст, той няма да спре да продължи да се разбира, да се развива. За вас, за хората, които са тук, редовно и слушат, благодаря ви. Ако си за първ път тук по някакъв начин, радвам се и се надявам това съдържание да ти помогне. Сподели го с приятел, а, сподели го на стената си, напиши някакъв градивен коментар и така нататък. За ултрафеновете все още имам Patreon, който е активен и може да ме подкрепите и там. Благодаря и приятно слушане! Разделете се го на две части, може би на три части. Разходете се докато слушате този подкаст до магазина, разходете се в парка докато слушате този подкаст. Какво по хубаво от това? Крис, здрасти отново, добре ушел в подкаста. Здрасти, Христо. мерси че ме покани пак. За втори път човече, 52-и епизод е това, предния път беше 19 в който беше тук. Ти си направил с епизод. <сък> <сък> не, не. Да, ти си първият човек, който повтарям. Майко, как звучи. Първият човек, който идва за втори път тук. Костеш ми вярва не си мислих, че си ти първия, но е го. Фак. Но, в ако, <сък> <сък> да. Първи си. Първия, който е втори. Първия, който е втори. Супер и то... А... Първия, втори път. Истината е, че аз тренирам с теб. Uh, последната година, един път седмично, понякога прескачаме, нали? И всъщност много често тренировките ни са подкасти. Да, има нещо. Да, не знам дали всички така тренираш, но нямаш как да накрая да не запишем пак един разговор и да видим да, да, какво ще стане, как ще помогнем на хората. Затова ми се иска и да започнем малко с uh, равносметка. Една година. Ти кажи. Аз да кажа. Да. Добре, айде, в началото малко повече аз ще говоря, ти после ще продължиш. Моята равносметка е една година трениране, плюс даже с теб, че подобрих някои неща, които не очаквах, че подобря. Между другото, искам да кажа на всички, които слушат, че това не сме си оговорили всъщност по този начин. Да, това е вярно. Това е лайф даване на фидбек за работата, така че и то не е предварително оговорено всъщност. Ок, okay, значи, ние имахме няколко цели поставени, свързани с умения и с сила и една допълнителна цел, нали, да съм по-нацепен, която. Може би ти знаеше, че то някакси ще се случи, то не някакси с нещата, които правим. Тоест, не сме тренирали да се напомпим. Тренировките, които правихме с теб бяха веднъж седмично, допълнително да си ме гайдвал за нещата, които тренирам извън това, защото аз също. Mm -hmm. Ходих няко... от време на време на фитнес, тренирах на лостове собствено тегло, зависи от времето. Колелото си го ползвам за придвижване, ходил съм на танци, сега съм спрял отдавна. И някакви други неща, които съм ти ги добавил като информация да знаеш какво правя. Mm -hmm. Така че това, което се случи неочаквано, първо, че бълкнах изведнъж, без да съм мислил, че тия тренировки ще бълкна, защото тренирахме за сила. И аз изведнъж бълкнах и то хората ми оказаха отстрани. Го забелязаха. Качих mm -hmm. кила, но качих и, и мускули и сланина. Сега второто е заради метода ми на хранене. Сега съм почнал да изчиствам. Или липсата. На Или такова. липсата на метода. Както, както няколко пъти сме го отбелязвали в тренировките. Вече имам някакъв метод. Съответно почнах да коригирам мазнината. Но бълкнах Развих някои мускулни групи, конкретно като например рамене, рамената ми пораснаха, което винаги съм искал, но никога не съм го правил целенасочен. А ние не сме правили изо, изолации. Аре, чат паташа ще направя някоя изолация, обаче всичкото бутане явно ме докара до там. Защото тренирахме за хендстенд и хендстенд пушъп. Още не съм стигнал до хендстенд пушъп, но според теб силата имам, трябва да оправим баланса. Ако говорим за, за свободен баланс, за, да, очевид, за свободен. очевидно най-малкото това разстояние, ако си, ако си с дуаните на земята, това вече сме го правили на стената за много повече повторение от едно. Просто, да, трябва да имаш окей баланс. Да. В същото време съм си подобрил и баланса, mm -hmm. като съм намалил значително късмета в опитите, когато тренирам. Последователно имам вече много повече осъзнатост и контрол над тялото си и много повече успешни опити на задържания на баланс в различни форми на тялото ми надолу с главата. Нали? Не говорим за перфектно изправен, за страдал, за един крак, нали? различни mm -hmm. такива форми. И съответно по-добър поглед и наблюдение. Това е прогрес, който до някъде аз не съм очаквал напълно, но постигнах. Благодаря на теб и в сила също при набиранията, ние ги спряхме тях за сега заради мен. А, със... Аз, аз няма против да ги правиш. Да, набиранията с тежест, много дръпах там също, постигнах някакъв приличен а, резултат и сила, съответно някои други мускулни групи също. То всичко това зависи от а, твоята, как да кажа стандарта, който избираш да, да приложиш. Да. Ти винаги можеш да си недоволен. Да. И винаги можеш да си супер доволен. Да. И нещо, което се случи друго е, че изведнъж станах по... Не знам гъкъв ли е думата, но примерно при долната част, понеже правихме едни клекове странични, с тежест и без тежест, М -м. изведнъж това даде резултат на това да мога да клекна на страни, на единия си крак, докато другия е на земята и се обръща петата. Да седна на земята и да стана което не можех преди въобще да направя, не съм си мислил. И някак си това положение е на получин, където се вика или не знам как се казва, mm -hmm. да мога да седна на земята с разкрачени крака и да се дам напред, изведнъж почнах да мога малко по-дълбоко, без да съм го тренирал конкретно това. Mm -hmm. Тоест, всичките ти упражнения дадаха и някаква добавена стоеност. Mm -hmm. Няма да коментирам, че нали, понякога ме боли кръста, но осъзнах, че в повечето случаи е от напомпени мускули. О, това е, да, това е със сигурност го има. Ако си имал някакви проблеми с кръста, понякога неща, където тия мускули се натоварват, малко да. се от това е една лампичка, нещо ми става с кръста. Да, Което е различно от това да те боли кръста и да. нерядко всъщност е полезно в посока да оправи нещата крайна сметка кръстът ти става по-силен. Кръста не е нещо от, от стъкло, което не трябва, да, му, да не трябва да носи никакъв товар или не, неща. Обратно, по-скоро проблема е, че е място, откъдето където редовно се компенсират някакви движения, за да не дойдат от друго място. И малко се претоварва. Сега влизаш в един и същи патърн. Но да, окей okay, е да ти работят мускулите на кръста. Да. В този ред не мисли да спра с това супер подробно обяснение за себе си. Надявам се за някакъв слушател да бъде интересно също. И, и не само, но най-малкото като фидбек надявам се за теб да е полезно. Полезно е, сигурност, благодаря. Да. Най-вече постигнах неща, които си бяхме поставили за цели, други допълнителни, които не очаквах. И най-полезното от всичко може би е, че научих, че не е нужно на всяка тренировка да съм all-in mm -hmm. и най-вече е по-добре да не съм, ако искам да напредна. И че както всяко нещо, и тренирането, понеже ме беше писнало за поддръжка и за здраве, някакси нямах амбицията да тренирам за поддръжка, си поставих някакви различни конкретни целите, добавиха нещата. Съответно, радвам се като един човек, който скоро навърши 30, че в момента влизам в една форма в живота си, в която години, които съм се чувствал много силен като млад не съм бил. И сега ми е интересно. Като да млад да... едно ставаш на. Да, 7 -7. ми да на 23, като там Разб... се бръсках от кросфит. Разбирам те, просто свещно да ставаш на 30 с някакъв да, кога, да, да. съм стар. Мене приема на 23, тогава тренирах кросфит методика с... в група или сам. Хенстент mm -hmm. Хендстенд се мъчех и почвах да се мъча. Дали минаха толкова години? Може и малко по-малко. Сета. Но, anyway, сега и уменията са нещо, което е интересно. Така че, това е равносметката от моя страна. Mm -hmm. Съответно съм хепи и за това искам да си говорим пак тук за някакви неща, които ме вълнуват и искам да подобрим. И някои, които виждам в общата публика, че може от хората, които слушат пък, да, да си вземат и да направят тренирането си по-лесно, както аз го направих. Mm -hmm. с... По-лесно, според мен е добро, а... добър начин да го опишеш, с оглед на това, че не знам, нали Съвсем стана ясно от това, което ти каза, но да, не, не сме правили страшно от много неща. Да. Поред мен това е важно и малко те вървят малко наобратно. Прямо това, за което говорихме миналия път, се, едно, че. Как да кажа? Традиционните фитнес неща остават малко назад и хората искат да правят други неща. А, не съм много доволен от, от това, как го изговорихме миналия път. И да го почнем сега наобратно, според мен е много яко и със сигурност има такава тенденция, че все повече или повече от всякога всички искат да правят всичко. Да. Преди поне аз имам наблюдение и, и като някой, който е правил също нещо, а, как да кажа. По-лесно е да, да се вкараш в някакво лагерче, в някаква групичка, където примерно аз ходя на фитнес или аз ходя да бягам или аз ходя на йога или аз правя един си нещо и съм, как е да кажа, не, нямам доверие на тия другите да правят другите работи, те не разбират, аз знам по-добре неща от типа на примерно да я знам. Предвид, че ходиш на площадките с лостовете неща, съм сигурен, че си чувал някакви глупости от типа на а, е хубаво, е на чист въздух, а, в тази зала само са с ковалаш, тук сте много е, хубави. Е, да. Това са някакви такива клишета и туроти, и си хайде да кажа. Човек обича да си повтаря някакви такива неща, за да си реинфорсне собствения избор. Сега аз съм избрал да правя това и то е по-добрия вариант на фона на тези други неща, които. Малко приличат на него. А пък сега някакси повече вървят нещата към, ага, повечето неща така или иначе си приличат и си помагат едно на друго. И някакъв тип хибридно трениране, в който правиш всичко, е, е нещо, което все повече хора имат интерес да правят. И пак в този ред на мисли, като предвид, че и двамата сме, сме го правили това преди, искам да кажа, че супер много уважавам и съм супер много впечатлен от всички. Кросфитари и кросфита като цяло е супер. А, казвам го точно с оглед на това, че пари да. сме се базикали и двамата. Това, което мисля, че е смешно, не е методиката, а е нещо, което се среща във всякакъв тип нали, на такива спортни начинания. Човек просто да се, да се опитва да се прескочи, да прескочи нивото на което е и да се надценява. Да. Просто там, как да кажа, се така се случва, че това обикновено става екстра зрелищно и струва много на хората, защото се контузват. Защото се избират да направят нещо много амбициозно, което още не е на нивото. С спортните неща, според мен, доста често е така. И това, дето и ти каза, с да, да не си all на всяка тренировка да. И, да, и, да, е супер зрелищна и така нататък. Това е малко по филмите. В смисъл, няма... Ако си роки, там след две седмици е матча и така нататък, окей, okay, но... Няма, няма смисъл това наистина да бъде всяка тренировка, просто защото ще ти коства много. И трябва да тренираш по-рядко, ако ще е страшно интензивно, или страшно огромно количество работа ще свърши за, за една сесия. на малкото не можеш да го правиш често. Нали? Това е нещо, което трябва да, да прецениш. Като не казвам, че е лошо да имаш някаква супер, вау, зрелищна, трудна тренировка. 100% радвам се за себе си, че го осъзнах и почвам да го проповядвам. И не знам, защото съм бил толкова тъп преди, че нещо такова просто, от свръх амбиция. И до някъде... искаш, да, искаш да напреднеш много бързо. Това е нормално да, според мен. Не... Това всички го правят. И как да кажа, просто е нереалистично. И другото е, нали, че а, в интернет също има доста подвеждащи неща. Точно. От типа на еди кой си за 3 месеца има извънземни резултати. Съответно, на теб, ако ти отнема 3 месеца и половина или 4, си нещастник и нищо не си направил и да. нали, много зле да се справяш. Нещаст... Всеки иска да се справя добре и всеки иска да има добри резултати и да му се отдават и да му се получават нещата, а не да се зори. Да, <сък> нещастник, проклет, както се пее в една песен. Не <сък> знам. На молец. Окей предния епизод, който няма как да знаеш, защото още не е излезнал в момента на запис, но с Дизела, който е, е Skyrunner, планински бегач, е, професионален състезател по спортно ориентиране, един от най-добрите българи състезатели в тази дисциплина, той каза същото. Е, абсолютно същото. А, няма как. Дори да си състезател, пак не мога да си оуин всеки път. Ти mm -hmm. имаш структура и методика. Аз придобих някаква структура, благодаря на това, че се доверих факт е, само ще кажа, че много пъти не ми се искаше да те слушам. <съща> нали? <съща> Сигурен съм. Да. Обаче сках, то Топит разбира много, много повече от мен. Нали? Да не говорим, нали, че умения или постижения и така нататък. Нали? Работиш с още едно от такива тапаци като мене. Не, другите не са, само аз. Да. Така че, <съща> нека да влезем сега малко тук в, а, в детайл. А, може би да дадем някакъв а, пример, или ако искаш да ползваш себе си или мен за пример, за това как човек може, защото разбрахме, че тренирането трябва да е лесно, а, как да си го направи лесно и как да подходи да изпостави някаква цел или структура. Извън това, че нали, трябва да разбере за себе си, че тренировките трябва да му помагат да, да има сила и за следващата тренировка и да не се убива всеки път. Аъм... Нали, не говорим да си... Невъзможно защото подходът е индивидуален. Не мога да ти помоля да си разкрияш тайните. Напротив, Какво а... правиш ти, да? Аз си мисля, защото и... преди да отговоря директно на въпроса, си мисля още нещо, което е малко по-отдалечено. Един вид пак е отговор на, на същото нещо. Е... Всичко става много по-лесно, когато... За себе си, цено, признаеш пред себе си, да разбереш и го, и го отбележиш пред себе си, че това нещо е винаги актуално. Не е актуално лятото, защото сега трябва да отслабнеш, защото се облечеш на плажа, а пък есента ще си с половер и няма, няма проблем да си дебел или каквото и да е. така. Натък. Винаги е актуално да си здрав, независимо дали си е, дете, майка, баба. На, на всички, на себе си и съответно по този начин на всички останали, си по-полезен, когато си в добро здраве. Кое значи да си силен, издръжлив, гъвкав, да не те болят неща и общо е това. Е. Абсолютно. Та, това, според мен, когато го приемеш наистина, става лесно, защото не, поне за мен беше така, защото спрях да си поставям някакви срокове до 3 месеца трябва да съм направил еди какво си. Да не говорим, че това е страшно абстрактно. На базата на какво смисъл. Дори, Но, да. да си, дори да си много опитен, според мен е много трудно да кажеш о, това може да очакваш да го можеш след 3 месеца. Или примерно след 6 месеца вероятно ще си еди колко си кила. Няма как да знаем. Но Реално, ако не говорим за, за, някъв, за някакво състезание, и нали все пак, защото има ситуации, в които. Първо, това, което казваш за предишния гост, предполагам, той трябва да бъде в еди каква си форма, минимум на еди коя си дата, защото има състезание. Това Абсолют. вече е нещо друго. Да. Но ако си някой, който го прави това нещо за себе си и, и няма амбиция да се състезава с други хора на, на високо ниво и така нататък, ти нямаш срок. Срок. Докато. Щом, щом си жив, може нещо да подобриш в, в тия неща, тъй че различни хора, може би ще го тълкуват това различно. Някой ще си каже, ами то една част някой да там взор, мога да се лежа само. Някой пък може да се амбицира на обратно, едно имам безкрайно почти време, или ако поне безкрайно, то имам цялото време, с което разполагам, мога да го ползвам в, в тая посока. Mm. Не, не спортувам като съм млад, защото това също доста често се случва. За жалост, и тук ми е малко мъчно, че. Um... Uh така се случва, че по-често по-възрастните хора асоциират това нещо с това е нещо, което правят младите хора. Така е. Аз съм възрастен, аз не мога да спортувам, не мога да правя нищо и то става някакъв порочен кръг и цикъл, в който ти избягваш да правиш неща, защото смяташ, че не, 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 мога, не знам даже точно каква е логиката. Не е редно, не е прието, не е нормално, каквото и да е. Избягваш да правиш физически неща, занемаряват всичките ти нали, възможности физически и става някакъв порочен кръг. Mm. Абсолютно. Но, да, имаш цялото време на света, Та, да, да не го повтаряме това 100 000 пъти, а, и да се върнем към това, че все повече всички искат да правят всичко, което според мен е супер. И. Да. Защото имаш пък един кратък момент, не е много кратък и може би даже и продължава, с. А, Някакви такива ключови думи от типа на функционално трениране. Да. В момента мисля, че тия неща с мобилност и гъвкавост са нещо като втора вълна на, на същото на нещо. Да, да съкън да искаш да си силен или да изглеждаш добре. Нали? Това е нещо лошо, ти си суетен, ти искаш да го правиш да се правиш на интересен. И, а, как е да кажа, за, за някои хора е все едно, о, не, аз искам просто да съм здрав или просто да имам добра стойка или пък да ми е перфектно подредено тялото и някакви такива неща, които, честно казано, на в, с някакъв по-общ поглед, не мисля, че са по-малко суетни от другото от нещо, нали? но говорим за неща от типа на О, не, аз не тренирам примерно ръце, защото не ми е важно, аз искам само съм здрав и някакви такива. Сигурен съм, че чувал такива да, хора. Специално специално за ръцете. Да, и... да, <сък> да. суета, много лошо, не да. трябва да... Да, не е много голям процент, но го има, има го, да. Но Както и ти каза, успоредно с твоите неща, които са напреднали, е и външния вид. Според мен това е относително лесно да се постигнат всичките тия неща на куп. И иронично, това че, това, че работиш в много посоки, не означава, че трябва да се занимаваш с страшно много неща. Просто mm. има упражнения и неща и, и, и как е да кажа, подходи упражнения, които можеш да избереш. Които просто ще имат по-голяма преносимост към повече качества и такива, които ще са малко по-специфични. -по да. Според мен, генералният подход е по-добър за всички. В смисъл, освен ако нямаш много, много конкретни цели. Примерно да кажем пак за, за мобилността, защото споменахме, специални упражнения по отношение на мобилност, според мен имат нужда от тях хора, които имат Специални цели, конкретни цели. Да. Искам да направя шпагат, искам да направя мост, искам да направя едикво си. Но някой, който не, така или иначе не се движи и не е спортува, за мен е загуба на време той да легне на земята и да си дига ръката на 1 сантиметър, за да му се стегне страшно много гърба в крайната позиция. Той няма време прекарано в средната позиция или в която и да е позиция. Mm -hmm. Тоест, ако така или иначе човек не е супер активен, не тренира страшно много и така нататък. Според мен, трябва да тренира цялото си тяло с някакви базови основни упражнения, които е доказано, че работят. Евентуално да ги модифицира малко, за да, за да са подходящи за неговото тяло, неговата структура. Но това са някакви елементарни съображения. Например, ако ми е трудно да клякам, нещо, което се случва много често и не всеки може да кляка додолу и така нататък. И със сигурност не е въпрос на намерение. Може би едно от най-смешните неща е, когато някой не може да прави нещо такова, да е клякай додолу. Съмнявам се, този човек да не се е сетил. Mm. Просто не може да го изпълни. И колкото и, е, нали, с какъвто и е патос да му извика някой, нали, давай додолу, нали, няма да помогне. това, това не е проблема не е липсата на съвет и, и, добри намерения. Та, нещо елементарно в тази посока би било место, може би най-популярният вариант на клека с тежести е штанга на гърба. За повечето хора, ако на гърба им, ще им е малко по-трудно да влязат в дълбоката позиция в сравнение с някакъв преден клек. Така. Може да е с штанга, може да е някакъв голям дъмбел, може да е варианта, който аз си кефя последно време да, да ползвам ниския преден клек в е, ямките на лактите, да е лоста. Ниския преден клек, в който е в ямките на лоста, може би ограничава в един момент тежестта, с която можеш да клекнеш. Така е, безспорно, ама тук пак се връщаме до това дали тренираш за общи качества или за супер конкретни. Искаш да си много добър на клек... Да. и да дигаш страшно много кила, или искаш да клякаш относително тежко, да имаш силни крака, да ползваш целия обем, то просто трябва да прецениш. За малко. Защото аз съм виждал ти с 120-140 май се слагаш и тука на... Различно, нали сега мал... всеки би си ги mm -hmm. сложил? Може да сложиш тези Но а... мисълта ми е, че повечето хора тръгват да правят клек, а... които се заребяват да правят клек, с тежко те обикновено заребяват да правят клек, тяга, лежанка, нали нещо, да, okay. Три бойски, Три бойски неща, неща. Да. те вече искат да клякат яко. Ама... може би повече хора нямат нужда да правят толкова големи рекорди с някакви клекове, защото защо по дяволите? А, първо няма да могат, в смисъл да. Това, е, това е другото нещо, нали, а, ако започваш, в смисъл ти си, си почнал да тренираш като тинейджър, а също, те, че това със сигурност е някаква възраст, на която, как да кажа, се чудиш дали случайно не си страшно специален и ти си избрания, и след три тренировки ще имаш пак резултата, който повечето хора имат за 10 години. Да. Няма да стане. Да, така. няма. Да стане. А... Пак трябва последователно, измислена схема, конкретни тежести. А... И, и то. Горе-долу. Да. Просто, просто да не е някакъв хаос. Това е, това е другото нещо според мен, което също спира хаос. много хора. А, ми, двете крайности. Или се е едно, о, не ми пука, отивам там, правя каквото ми е кеф, каквото, каквото ми дойде. Или пък, гризеш си ногтите вкъщи, четеш някакви статии, колко повторения, колко повторения трябва да правя за сила, ма това е за релеф, ма това е не знам. Какво е става, нали нещо, кой знае какво вече тренирането е най-сложното нещо на света. Да. Със сигурност може да се влезе в някакви страшни детайли за някакви такива неща, но повечето хора няма да имат нужда от това. И да. според мен някои хора, злоуптреб... които нали, дават акъл по отношение на тия неща, злоупотребяват с това състояние на хората, че оле -ле, мале ли искам да знам кое е оптимално, как да постъпя най-правилно, нали, за да не си изгубя времето. А ти иронично си губиш времето, чудейки се кое е най-правилно, вместо да тренираш. Точно. Тоест, аз разбирам нещата. Виж какво искаш да правиш, кое ти харесва и кое не. По различни начини можеш да го достигнеш, емперично или да послушаш себе си. Постави си цел, ако не можеш сам намери треньор, и след като имаш цел, можеш да гониш методика вече на трениране, нали така? А, да, възможно някои неща да ти харесват повече от други, но най-общо ме мисълта ми беше. Първо няколко пъти, миналия път говорихме за Бодибилдинга и аз май. Поне в ретроспекция, не ми хареса как, как си представих мнението за това. Бодибилдинга е супер, идеята ми е пак същата, че всички тези неща. Uh, три бой, културизъм, uh, олимпийски штанги и така нататък. Всичко това отнема много време, докато стигнеш до някакво вау ниво. Точно така. Мисъл, особено като си тинейджър, гледаш Арни, uh, Дориан не знам си кой е още, нали, сумати културисти, залица, пълни с плакати и с неща. И това, което казахме преди малко, нали, ти си мислиш, че след две седмици ти ще си същия. Няма да стане и ако това ти е единственото нали, нещо, което те крепи и те поддържа, просто се откажеш в един момент, защото ще отнеме страшно много време преди да постигнеш и 1%. процент. И най-вероятно никога няма да го постигнеш. Нали, да не говорим, че все пак, особено с професионалния културизъм, ограничаващия фактор са стероиди, които не, не всеки иска и може да взима и така нататък. Да. Кажи обаче, стероидите, искам да кажа само, че не, хората, не знам, кой слуша в момента, но. Май мина вече огромната вълна на стероидов взимащите в България. Не знам, но е пълно с хора, които взимат стероиди навън и въобще не Всякът изглеждат. Е пълно. Да, които въобще не изглеждат, дори като наполовина като културистика mm. да. Тоест, това, че са назобал с дека и умнадрени, там, което и да е модерно или се взима, не значи, че ще станеш и много. Трябва пак да, да вложиш работата. И, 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 и body, иска, това, което ти искаш да кажеш, че бодибилдинг нали, методиката не е лош начин за поддържане на добра физическа форма. Правилно Искам ли? да кажа, че е супер, но ако това е единствено, ако тренираш единствено с оглед на това как изглеждаш да се промени, това ти е единствената цел, това отнема много време. И да. вероятно ще бъдеш неудовлетворен, ако вече не изглеждаш така или иначе атлетично. Например, ако си... Разбрах. Ако имаш доста или нали, не, малко мазнина за сваляне, дори да покачиш малко мускули, няма да ти лечи толкова, колкото, например, ако си малко по-жилав, малко по слабчак буквално, малко по-силен да станеш, малко повече мускули да имаш, повече ще се лечи, повече ще се е, мотивираш да. и надъхаш и така нататък. Но ако искаш да губиш тегло под кожни мазнини, какво да правиш? Тогава, В смисъл, не е ли лошо да ходиш, да изолираш, да правиш кардио, да буташ? А, това искам да кажа, че ако така или иначе нямаш, например. Как е да кажа? Ако не си вече в някаква културистична форма и, Аха, в смисъл, да. и, и си вече напред с материала, вероятно ще бъде по-скоро загуба на време да отделиш половин час за 19 вариации на. Повдигане на дъмба от страни, за да може точно тия влакна да направят точно еди какво си и работи. Просто се концентрираш на някакво тежко бутане. Искаш да каеш, че ако се концентрираш един или два пъти в седмицата да буташ, да правиш избутващи упражнения, може да постигнеш резултат, да се напомпаш и не е нужно да правиш три различни вариации на. Е, такива някакви би разгъвания. Билгъл, ако искаш, но просто според мен това е... Как да кажа? Липсва ти основата, а това е нещо, което е за... Окей. Okay. Краен... Как да кажа? Краен детайл, нещо, което наистина може би и може даже и да няма значение, ако ти вече си в супер супер вау форма. Да, т.е. По... гоним фундамента и... Може би, по да да това също сме по-конкретни според мен. Това се опитвам. Също е излично абстрактно, може би и, и от моя страна. Аз бих за почти всеки бих ползвал едно бутащо, едно дърпащо упражнение. Ако човек има повече а, време, ентусиазъм и иска да тренира, може да ги направим на две. Така че да е едно хоризонтално от типа на лицеви опори, а, лежанка, нещо такова. Едно вертикално, което ще бъде а, военна преса. Или нещо като handstand push-up, някаква вариация, някакъв pike push-up или нещо такова. А, дърпането по същия начин, някакво гребане хоризонтално, някакво набиране вертикално а, или някакъв flat pull down, ако, си в, ако ходиш в зала. Всички тия неща могат да бъдат заменени според това, какво ти можеш, искаш да правиш и така нататък. А, за долната част, някакъв клек, който ще бъде подреден, както говорихме. Повечето хора ще им е много по-лесно да влязат в дълбокия клек, а, който, който може би няма да могат да направят, ако им е на гърба, ако тежестта е пред тях и минимално си повдигнат петите, така че да са по-високо от пръстите. Нещо, което се случва с. А... Uh, штангетите, обу, обувките за штанги. Да. Можеш да сложиш малките дискчета. В момента вече има всякакви uh, уеджове, сландбордове и всякакви такива неща, на които можеш да се повдигнеш и да го постигнеш това нещо. Това ще бъде клек, в който тялото се движи по-вертикално. Се едно задника слиза почти право надолу, естествено не е съвсем. Но другата крайност пък ще бъде някакъв хинч, нещо като, като мъртва тяга, може да е на един крак, ако нямаш много тежести, може да е на два или ако имаш нали, нещо конкретно предвид с, а, а, с това да бъде на един крак, да е да, нали, повече фокус на единия, на другия, може да се различават, може да търсиш нещо конкретно. Но да, а, клек, някакъв хинч, хинч. А, в смисъл с гъвката между ведрата и корема. Да, задника отива назад, коленете горе-долу си седят на място, докато характерно пак за клека ще бъде коленете отиват напред, задника може би отива малко назад и надолу. Да, това вече е много конкретика. Това всичко са едни основи, които ти описа, които ти основи ти стигат за една а, цялостна програма. Така, така бих подредил аз тренировките пъти... на почти всеки. Да, може един път сенецата. Може и два, може и три. Зависи пак а, време, ентусиазъм, какви ресурси имаш налични, какво искаш да стане и да, това е общо. Това е нещо друго също, което според мен бъгва много хора. А, влизат и прочитат пак някаква статия от някой, че нещо трябва да става иди колко си пъти, пък те не могат толкова много да. пъти. Край, по-добре нищо да не правя, защото не мога да направя оптималното. Един, един път е файн. Един път да, да си дадеш зор и нали, да бъде, бъде интензивно цялото нещо и да бъде трудно, което също е умение, което се, се учи. Мисъл, а, с някои хора, а, с които тренираме Твърде лесно се хвърлят на, на нещо, което е много интензивно, и цено тяхното възприятие. Не, не, това ми е окей, okay, пък той е на умирачка почти. Да, да, да. И обратно, някой, нали, просто пък им е трудно и, и възприятието им за това колко им е трудно, е изопачено в, в другата посока. Тоест правят, правят нещо, посредата с едно на най-трудната част са не мога повече. А що може да спреш и да си говорим и нали, не припадаш и не умираш, очевидно сме доста далече от, от максимума ти. Да. Та, това също е нещо, което лека по лека човек трябва да, да открие за себе си как да бъде по-обективен. Много е трудно обаче сам за себе си да го открия. Аз лично бих препоръчал да потърси треньор или Ам, поне за малко, за да намери някои неща за себе си. То направи... Не е изключено и да, да ти да знаеш, че си склонен, например, да си даваш зор или да скатаваш, но просто да е трудно да го промениш. Аз мисля, че да, трудно да го промениш. Ти зна... много, много често според мен хората са така, аз също съм така в, а... и, и в момента в някои отношения, и, и, и преди, и по принцип просто има неща, които знаеш какво трябва да направиш, ама не ги правиш. Да. Прав си, например, може би да потърсиш а, помощ отвън е нещо положително в тази посока. Някой, който се е едно да отстрани му е по-лесно да каже, нали, е, нашкво какво ти просто не си дава зор. Или просто трябва да се тегнеш и да направиш това. Или, е, нашкво какво спри да се изхвърляш чак толкова, нали, да си даваш твърде много зор за нещо, с което нали, не постигаш повече резултати. Да кажем, това с, с а, страшно много се напъвам и се влагам на 2000% е работи. А, Изначално предполагам, че на всички идеята им с това нещо е да, да имат по-добри резултати. Е, да. Ще се вложа повече, за да изкарам повече от цялото нещо. Да. Евентуално за по-малко време. Точно. Да, ама не. Не точно. Понякога, може би, не за всичко, но със сигурност с неща, където все пак има физиология. А... Е... Не знам, просто е такъв процес, който не може да бъде забързан заради неукрутимата воля на някой или нещо такова. Добър пример а, за това, не, не помня откъде беше закачката, но беше точно от. А, не, а, една жена ще трябва 9 месеца да, да роди едно бебе. Да. Няма да стане, защото някой много бърза за 4, нали? Или да, точно. Това е за всички, които бързо искат да станат. Арнолд и всички клиенти, които бързо искат да свършат проекта. Аз нещо, което за се, ще за, да кажа, за и, и ти като, като започна с това, че са се случили много неща на куп положителни, без да са непременно супер конкретни цели. Това е моята идея с по-генералното трениране и някаква общо физическа подготовка това да ти бъде, да бъде трениране, да развиваш много общи качества. На всеки ще му е полезно да е по-силен. Стига това да не, се, да не се обърне в някаква крайност, нали? Ако, като, като говорим, като казваме това да се превърне в крайност, означава, например, точно да си супер силен на супер конкретни неща. Точно. Примерно, три боя е добър а, пример, защото в крайна сметка тяга, клек и лежанка са все пак доста конкретни измерители на сила. Да. И а, е възможно да е малко ограничаващо, ако това са единствените неща, които правиш. Вероятно оставаш някакви качества по-назад за сметка на тия. Да не говорим, че доста често, например, в а, стремежа да дигнеш възможно най-много тежести, първото нещо, което прави тялото и което правят всички хора в, в, в а, залата много често, е да си скъсят обема на движение. А, и после обаче се разтягат 200 часа, так, за да се е, подобри обема на движение. Направо, такова, точно за това исках да говорим, брат. Това Супер. е нещо, което е много интересно и важно. Нали. Вече влезнахме в конкретиката, ти каза, нали? Някои базови упражнения са достатъчни за пълноценна тренировка. Спрямо целите на индивида, различен броя брой в седмицата. Не е нужно гърди и бицепс, гръб и трицепс, крака, почивка, повтаряме, всеки ден, за да сме. Здрави, за да сме силни, за да изглеждаме добре и всички те. Не аз. значи, аз, аз не че ме... не трябва да тренираме така или че е лошо. Нали? Аз предпочитам да ги на посоки, защото каза нещата с мускулните групи, просто защото ме улеснява повече и те пак са мускулни групи. Пак са мускулни. Те, да, Дърпане, просто... бутане, бутане, hmm? бутане тук горе, хинч, минч, клек и така нататък. Обаче, може би и заради ерата на бодибилдинга. може би не, не знам. Но върлува мнението и общата представа, че да си гъвкав и да си силен те са различни неща. Но не може заедно да, да работиш заедно за тях. И някак си трябва да отидеш да се нацепиш и после да се разтегнеш. Аз разбрах това нещо... Не го разбрах, но го почувствах преди много години, когато ходих на фитнес още в училище и изведнъж усетих, че се сковавам. Обаче, като хода на лостовете, а там дори да правиш половинки набирания, ти в някакъв момент висиш напълно. Аз се учих да правя силови коремни, а бе просто се усещах по по-подвижен, подвижен по гъвкав пак пак се напомпвах. Нали? В смисъл такъв, че използвах много по-голям ренч на движението. Кажи ми моите разсъждения според теб в добра посока ли са и в бястни молница, та схема с пра е толкова 10 см амплитуда да се на помпа бицепса, пък като овисна на лоста, ма боли и после хода да се разтягам там и да правя някакви mm -hmm. йоги и някакви сурти. Няма значение дали ще дали ще е собствено тегло или ще са тежести, просто трябва да или ползваш целия обем, който можеш. Естествено, ако е по-голям обема на движение и трябва да мина по-голямо разстояние, а, няма да мога да преодолея чак толкова много съпротивление. Мога... Най-общо. да го кажа да. Да има по е в защото... <съп> <съп> смисъл, че няма да клекни с 200 кила, ако пълното движение. Ще на мога да клекна по-тежко до половината, отколкото ще мога да клекна додолу. Което е common sense. Ама накрая, нали какво искаш да постигнеш е въпросът. Да, точно. Ако искаш да. да клякаш много тежко, евентуално аз не мисля, че ня... има и нещо лошо в а, всичките тия Няма. четвъртинки, половинки и повторени. те могат да бъдат ползвани с конкретна цел. Например, може да имаш. А някакъв стикинг пойнт в някакво движение точно на определено място. Може, да, може така да си подредиш упражнението, че да го, да го работиш от там или предимно там с по-голяма тежест. Има всякакви такива техники, но мисълта ми е пак, че ако не си състезател, винаги ще бъде по-добре да гониш възможно най-много адаптации. Mm. И да не ти се ограничава, например, обема на движение за сметка на това, че ще направиш малко повече набирания, ако се пускаш до половината, а не додолу. Да. И тук вече може би въпроси малко от някакъв психомомент има. Нали? А, нещо с което може би. А, за да ги разграничим, все пак тия работи на първо място, а после пък да ги да видим с какво си приличат, собственото, тегло е супер по отношение на това, че ако ти трябва някакво оборудване, то е минимално. А, може да се прави навсякъде. Ако пътуваш и тренираш предимно на тегло, надали ще си, еми, тази седмица няма да тренирам, защото съм на почивка и няма къде. Да. Там не знам къде има зали, не ми се занимава и така нататък. Това е голям плюс. А, със сигурност може да тренираш вкъщи, може да не ходиш никъде, просто нали, евентуално някакви неща там ще ти трябват минимално. Оборудването обаче също е супер. Да. А, аз по всякакъв начин гледам да се възползвам от всичко, което, което намирам за, за смислено. А, много се радвам, че а, в залата, където съм сега, има повече тежести. И, а, оборудването е супер. Не мисля, че въобще има място за, за някакъв спор от типа на собственото тегло е по-добре, тежестите са лоши или обратно. А, нещо, за което сме си говорили и преди, е че и, и, и това е голям плюс. А, много по-лесно могат да се скалират нещата с а, тежести и с а, фитнес оборудване, машини и неща за, за начинаещи. По-трудно е на някой, някой, който никога не е правил нищо подобно на лицева опора да се координира как да му е средната част, как да си стегне а, тялото, за да поддържа горе-долу една линия. Uh, как да си подреди аглите на бутане, примерно да кажем, повечето хора, като правят неща на, на високо, по някаква причина, то не е по някаква причина, заради ъгъла е, не им идва да си сложат, например, целите дуани на масата отгоре. Ако правят от си на някаква маса, винаги става и това нещо, на някакво ъгълче, почват да бутат масата напред и неща. Всичко това ще е много по-лесно, ако легнат на една лежанка с едни дъмбели, които не са много тежки и понаправят малко повторения и усетят какво, какво, точно трябва да стане. Mm. Та, да започнеш с тия неща е малко по-лесно, технически, евентуално пък минус ще бъде, че някои хора може да им дискомфортно да, да бъдат в а, зала, зала, да, където... да Започнеш тия неща, че да прекъсня, mm. да започнеш с тежести, може би би било... Това лесно да кажеш. Да. Би било по-лесно за някой утра начинаеш в физическата да, Технически. Тренин. Да. Вероятно обаче, защото е ново начинаеш, пак въпрос на характер и възприятие и себеосещане и всякакви такива неща. Но, а, възможно е да се чувстваш пък дискомфортно, че залата е пълна с хора, мислиш, че те гледат и че страшно много ги интересува какво точно правиш ти, съдят те, смеят ти се и, и така нататък. Нали... Това са нормални работи. Според мен дори тия а, неща от типа на никой не те гледа, всеки те гледа себе си, нормално е да се чувстваш, че те гледат. Защото ти, ти се чувстваш неловко, не знаеш какво правиш. Това нещо отминава. А, със сигурност мисля, че дори да имаш такива а, притеснения е хубаво. Да отидеш, да пробваш, да видиш. А, ако пък не нали, винаги можеш да действаш вкъщи. И да, всичко има някакви плюсове и минуси. Не Имаш мисля, ли че... някакъв съвет, който би дал на човек, който не тренира и иска да се причупи да ходи примерно в зала, сам иска да тренира, по някакви причини, М -м? защото ако с треньора е много спокойно. Нали? Има трениор на степ, той ти казва. Най-добре така. Обаче отива човека сам в зала. какво бил... да направи? Да се въоръжи с търпение. И да... Да. Към какво да се насочи? А, да хване някой дъмбел по-скоро или да отиде на машините, да пробва, имаш ли? Пак това, за което говорихме, е някаква добре подредена а, програма, която ще, ще работи цялото тяло е това. Бутане дърпане, крака. Ориентира се към това да. Ако има сили за набиране. аз бих да? намерил. Няки базови неща. В интернет, да. нещо работещо, което има добър фидбек, като програма, да, като някакъв план, разписан с упражнения, които разбирам и не се колебая как да изпълня, или ако се колебая, пак мога да ги намеря в някакъв YouTube и да ги видя как трябва да ги изпълня, какво трябва да стане, да почна малко по-консервативно, нали, малко по-леко. Да. И ако видя, че нещата са окей. Okay. И най-вече според мен е да внимава, ако го слуша във фитнес, защото има ини образи, дето, да особено ако са по-малки градовете, съм забелязал, а, те те виждат, че си нов и директно идват да те тренират безплатно. Може, и тогава става мазало. Тогава става грандиозно мазало. Всички неща съм чувал, само ще вметна, още като малък. Ти поне си по-нисък, не при крака, защото и без това а, ня, си по-набити, чак няма да пораснеш въобще. Със сигурност, ако правиш набирания или каквото и да правиш, никога не се изпъвай лакътите до край. Това е най-опасно. На Ще се взривя това. Да. А, рао може и да не правиш. А, <същ> ако правиш гръпица на помпи пред това значи не тренираш правилно. Мускула се възстановява на 80% за 22 секунди. Може да почиваш по 30 секунди. Независимо какво се е случило. Да, с Това са едни такива митове, дето искам да кажа, че Звучат ми абсурдно сега, обаче като ми казваха за първ път и бях на 15, ми струваха лежи, защото ми казаха едни нацепени очета. А някои са не са ми казвали на 15, много по-късно, но се тая. Пак, ти вече... звучат пръв да, да Гледам да не слушам хората. Това е супер. Разбирам, че твоята идеология предразполага към това, да, че ако си поставим цели свързани с сила, и с някакво конкретно умение да ни напредне. Например, да бутаме повече или да правим каквото идея. да Всички неща да вървят заедно. Такъв, мен, да, честно казано, това, това което кажеш за, за, целите, също според мен се е превърнало в някакво съвременно нещо, да. дето е някаква фикс идея. Да. Целта ми сега е да направя и какво Да. Все е тая. Както, както минахме преди малко през това, това винаги ще е актуално. Може да си поставяш някакви малки цели, за да те държат ангажирани, да ти е интересно. Но, пак казвам, ако не си състезател и нямаш състезание с дата, за което е ясно, ти тогава трябва да отидеш и да си в топ форма, няма много смисъл от някакви такива до края на месеца еди. какво си трябва да дигна 100 кила, преди да завърша, или да. някакви такива неща. Едно нещо, което си ми казал само, но преди да, да ти повторя думите, които много ми харесаха, само да не ги забравя. Да. А, значи, схемата е някъде между това да, да имаш цел, но да не си свърх го ориентиран, както сега всичко е цели, и на всяка цена трябва да направят. Mm -hmm. Но и да не си такова тотално тренирам за здраве, защото, нали... Не а, че е това лоско. много бързо си губи, както, както, ти каза, това много бързо си губи чара. И да. понякога е нещо като пак някакъв такъв колп, в който а, изпадат хората, когато нямат напредък. Щото ново тренирането за здраве, казвам отличен опит и то е уж за тонус, пак уж да съм по-силен, ама ти го правиш и през годините човече качваш кила, сваляш кила, <съпросът> имаш. Абе, тотално си изгубен. Уч тренираш, ма накрая нито резултати и не само, че нямаш спортни резултати. <съпросът> Кав кавички, ами ти здравословно не си okay. окей. <съпросът> и нещо, което ми беше казал един път за тренировката, е, че, защото идвам и така, брат, пак не съм спал, пак не съм ял, ти <съпросът> такъв, нали, поредния път. Схемата е да можеш да я направиш, когато не си в перформанс. Нали. Ни са на спал, на нали, си са топ 8 часа, ял си най-хубавата храна, никой не те е дразил днеска и се стоял нахладно преди да дълж и са те масажирали някакви малки теланки, Нали? Примерно, дошъл си лошти, обаче тази тренировка ще я направим днеска mm -hmm. и ти мога да я направиш, дори като не ти е много добър. А, Или просто да се образиш. Нали. Едното нещо, според мен, е да планираш някакви неща, към което аз, може би, малко повече залитам а, просто защото ми харесва да имам структура. Другото нещо, което си, си говорихме да коментираме също беше за неща от типа на слушай тялото си. А, да да кажем за слушай тялото си. Слушай тялото си е супер съвет за някой, който знае какво слуша. Да. Нали? Иначе, ако ти не си в час с това какво се случва в тялото, няма много какво да го слушаш. Или ти, ти не можеш да го чуеш. В такъв смисъл. Да. По-добре е да, наистина да, да се придържаш към някакъв евентуално по-консервативен план, който по-скоро нещата са. Нали, Тук отваряме скоба, че хубаво е с течение на времето, както правилно казахме, че това да, да тренираш по-интензивно и да си даваш зора, умение с което свикваш а, лека по лека, нали, да разбираш колко точно зор да си даваш. А, това нещо също е, а, е такова нещо. Нали, да, да слушаш тялци, да усещаш някакви сигнали и така нататък. Ако усещаш, че не си окей, okay, аз не мисля, че е драматично да си намалиш интензитета, обема или просто тренировката ти да е малко по-лесна за изпълнение, с оглед на това, че денят ти е такъв ден, че е малко Ле... по-трудно. Да. Защото друг, другия път няма да е така. Другия път пък ще можеш да дадеш зор. Тоест, някаква такава авторегулация и е малко по-интуитивно трениране е супер, но изисква някакъв опит. Да. Да, не можеш да разчиташ някой, който няма никакъв опит да бъде майстор на авторегулация. Няма да бъде. Да. Гаранция. Е, ти му казва, слушай тялото си, брат, и в момента. Просто е някакво клише. Това са този тип неща, които. Но... То е вярно, но е изпразнено от смисъл, когато нямаш. А а, uh, богати, отправни точки, личен опит и, и така нататък. Всичките тия неща. Бъди себе си и така нататък. Това е супер съвет, същото време е супер тъп съвет, защото да. не значи нищо. И същото време значи много неща. Да. Uh, но за това трябва да се задълбае и за това често пъти става едно нещо, което мен, честно казано, много ме потиска. Uh, Всичките тия self-improvement, self-help неща, семинари, книги, всички тия неща. Едно, без, как да кажа, безрезервно ръкопляскане, усмихване, кимане, много е яко, без да вникваш въобще в тия неща. Просто ти харесва идеята на тая еуфория, нали, как е, знаеш какво да направиш. Пък ти така и не знаеш. Ма просто, нали, там прочиташ нещо, което звучи обнадеждаващо. Mm. Отнема време да вникнеш в тия неща, отнема време да ти случат някакви неща, знайки ги вече и така нататък. И според мен пак опира до, до, наистина, до, до това нетърпение, което си говорим и за, и за, тренировките. Ще ти се, че нали, иска ти се ти да направиш 10 години прогрес в рамките на една година. Или нещо такова. Да, точно. Може би иронично, но то подкаст в някои места може да го намериш в категория Self-Help. Възможно, да. То е. Аз се опитвам да съм полезен поне. Да, но, но, но както ти казах, защото ние много често тренировките са подкасти, защото се ненията, ни, почваме да спорим за нещо. Но всъщност това е най-якото, защото аз си променям възгледа за някакви неща. Аз също. Може би, ти... в, в, в това отношение със сигурност а, с, с, с Self-Help нещата, даже помня, че а, говорихме за. И според мен ме разбра не точно така, както аз исках да, да се изразя. Да. Точно, да. А супер е. Обиден. Аз съм. <laughs> Ево. А... Всичко това е супер. Просто според мен има хора, които залитат по тия неща и пак, пак казвам, без да вникват, просто безрезервно кимат, радват Абсолютно. се и повтарят едни и същи неща, като папагали, без да вникват в тях. И те по този начин нямат стойност. И те са само някаква форма без съдържание да повтаряш някакви такива неща а, и да не ги правиш. За съм съм стъгласен. То, мен това ми е проблема с тия неща, защото все едно, като, като всяко друго нещо набират някаква инерция, набират някаква популярност и се залепят някакви хора, които аз дори не, не, тук също има момент, в който може да се разбере погрешно това. Не ги критикувам, съчувствам им, защото много често съм бил, да, в, в същата ситуация. Искам да променя нещо, Струва ми се, че съм разбрал какви са инструментите, с които мога да, да започна да го променя, но не съвсем. Да. И някак си как да кажа: ти се иска. Подобно нещо е, а, например, това с а, тенденцията с някакво toxic positivity. Да, само се е. а, усмихваме, е, да. само сме доволни. Погледни от положителната страна. Може да няма положителна страна. Какво му е положителното е сега да ме блъсна една колака, се тръгна? Няма. А, това е 100% така и мисля, че хората, които си мислят, че са в toxic positivity влезнали вече и си мислят, че по някакъв начин практикуват self-help, mm -hmm. имат нужда от... И помагат и на останалите. А, да, Също съм виждал доста пъти неща, като, например, в контекста пак, на тренировки, в групов формат, особено, някой пак така страшно много иска да помогне. Лошото на тези неща е, че съвсем вероятно е възможно е те да са изключително добронамерени. Просто като изпълнение да. работата не е окей. Да. Да кажем, че като заключение може би на това ма отклонение е, че защото тук има Tools of Titans, не знам с <съкък> Джордан Питърсън. Това са според мен хубави автори, които а, аз чета и търся истината за себе си и повечето от тия умни хора ще ти кажат братле, е тук прави не неща или мисля неща, а, това не е панация, ти трябва също да се научиш да мислиш най-вече mm -hmm. има една, едим, една друга прослойка, където е а, бъди, прави, нали, там вече нещата са тотално друго направление, отклонение. Mm -hmm. Ам, така че, дай да минем тук на един на друга, понеже пообсъдихме тия неща, да кажем, че сме влезнали в някаква конкретика до някъде, може да сме mm -hmm. казали нещо хубаво. Има една друга така, а, едно направление популярно, което не е малко популярно от self-help литературата, е стойките на ръце, нали? което привлича хиляди и хиляди нови поклонници всеки ден. <laughs> а, и хората харесват това нещо. Сега, аз също при ново време се пробвах, винаги ми е било интересно, още като малък исках, като гледах гимнастиците по телевизията, аз признавам си, казвал съм ти, отидох на успоредката в 8-ми клас и реших, че пром пробвам да застана на ръце на, на успоредката. М не на земята, да, и по, по някакъв начин успях да се претъркуля, да направя сауто и да изляза без да се потруша и си казах, абе, може би не е толкова просто, нали? Не съм най-умня. На 13-14 пък още по-малко. Сега, поради каквито и да е причини, хората а, са привлечени все повече и повече да правят стойка на ръце. Аз лично подозирам, че една от причините, която е фундамент и основната, е, че е яко да изглежда отстрани. Супер флекс умение е. Дори може би да отим в позорския спектър. Ами това, но Това, което е каза яко... за контекста на някакви self-help неща, пак веднага може да припишем някакви клишета, които пак не казвам ни, че са лоши, нищо, че са хубави, просто наистина са клишета. А, ако можеш да правиш това нещо, е признак, поне според мен, на това, че си търпелив, постоянен, не се отказваш, като виждаш, че е трудно. А, все е хубави неща. Да, да. Сам, това, което ти казваш, че е яко, мен със сигурност не ми е било а, основното нещо, нали, някаква такава езотерика е развитие на личността ми. Просто ми се стори, че е яко. Видях, че е много трудно, ма продължи да ми е интересно и да. Супер. И сега го преподаваш. Както си говорихме, пак е едно от многото неща, които можеш да правиш и а, за, за, да ги навържам все пак тия неща и да не, да не излезе пак прекалено хейтърско, пак казвам аз също се кефя на self-improvement, self-help нещата, всичките неща, които правят, са такива. Абсолютно, да. А, просто имам едно на ум, когато се превърнат в самоцел и се превърнат в също... понякога хората го обръщат на... как да кажа? Това е новата им идентичност. Те са човека, който напредва и се подобрява и е страшно смирен и така нататък, което всъщност е... пак е, пак е, пак е някакво его, пак е някаква стойка, Абсолютно. пак е някакъв... някаква фасада. Не, не, не си автентичното си аз, а просто си това тя е новото аз. Филмирам се да съм филмирам по-добър. Да. Да. <сък> и после сега си но, мисълта ми е да. Ползата на, на, на тия неща е, е тази, всич, всичките тия неща. А, по някакъв автентичен истински начин изграждаш самочувствие, което е основано на това, че ти наистина си направил някакви неща, които не си можел да правиш. И са ти били трудни, и ти си се зорил, и, и си ги направил. Защото за мен винаги е било страшно странно. Просто ей така, ти да си да кажа, страшно самоуверен. Радвам се за всички, които. Го могат това, аз със сигурност не го мога, и ако нещо не го, не го разбирам и не се чувствам компетентен, не мога да се преструвам на такъв. Много ми е трудно и много ми е странно. Да, но да, да кажеш, че. Знаеш ли, да кажеш, че не го разбираш или не можеш, понякога изисква повече увереност в самия себе си, защото ти си склонен да кажеш, хора, ето, аз съм този човек, и това конкретно нещо, не го знам. М но Също, ти знаеш, да. че ти... безспорно без... съм изпадал Шот... много пъти в ситуация, в която точно как да кажа, пък а, не ми стига <сък> такава смелост. Се опитвам да, да, да. Из... извадя от някъде някакъв отговор на нещо, което не, не разбирам и не знам, и в ретроспекция тия неща винаги са са глупави. Не... Е по-добре да кажеш, ами... не, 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 не мога да ти кажа със сигурност. Бих проверил, бих пробвал да науча повече за това и да, да го изговорим, но да, да, трудно е да кажеш, че. Да. Че не си в час. Да, трудно е да кажеш, че не си в час. Особено ако от човек ти дава а, сигнали, че смята, че ти си в час. И би трябвало да го знаеш това. Да. Интересна е тук психологията. Със сигурност винаги го има това нещо. Кажи с стойките, нали, аз малко така почнах не, но готино да го обяснявам, но и аз влезнах, заради, защото да пробвам. И видях всички тези неща, които ти каза, и сами е интересно. И откакто по някакъв начин демонстрирам, че се уча на това умение и показвам прогреса или регреса си, съм получил колкото и въпроси, нали къде да хода, какво правиш, как да стане, толкова и съвети mm -hmm. как да го направя, които не всички са добри, и толкова и. А, Забележки по отношение нали, на това, защо го споделям, които последните няма да я коментираме, да се фокусираме над няколко качествени, смислени съвета от твоя страна, как да напреднем при стойката на ръце. Супер. Пак всички са много нетърпеливи за това. Да. Отнема, отнема много време. А, със сигурност изисква някакво търпение. И ако има възможност да, да ползваш някаква структура, както с другите тренировки, някакви доказано работещи неща а, със сигурност това е, това е по-добрия вариант. Казвам като някой, който по-скоро е напреднал, правейки случайни неща или нещата, които на а, които не съм. Които ми са ми се стрували подходящи в началото, когато не знам какво правя. Да. Та на първо място, първото нещо, което аз а, гледам да отработя с всички е да могат да се спасяват и да не се пребиват. Да, за да, из... за да се пречупи страха. М -м. Пак, за, за да избегнем някакви такива а, абстрактни и дълги штороти, просто ще ги изброя. Да. Две нещата, които мисля, че са важни. Да можеш да катериш по стената, а, с корем към стената. Нали, почваш от планк, катериш се нагоре, влизаш до където можеш, връщаш се. Дори ако не знае някой откъде да почне, това е мястото откъдето да почне. Да, заставаш на, на земята на планк, краката ти са опрени на стената mm -hmm. и тръгваш да се катериш назад. Крак, крака, крак, крака, колкото можеш да, да влезеш не, докато навътре. Сприя, докато виж, че прино не почва да те е страх. Да. Да, супер. Или не се... Ако можеш да стигнеш на педия или две от стената, супер за начало. Да, но това да стигнеш на педия или две от стената може да бъде в рамките на първото ти качване, може да бъде в рамките на 6 месеца. Абсолютно. Да. Това е първото нещо. Да, стигаш до там, на което ти е страх. Ако се усеща се, че ще паднеш през глава, супер. Значи, вероятно си близко до, до истината вече. А, от там нататък другото нещо ще бъде да може да излезеш на страни. Стъпка с ръката, циганско колело. Kind of. Не е, не е нужно да изглежда пак? Настрани, примерно, излизаш на, с дясната ръка. М? Дясната напред. Дясната напред, излизам надясно, понеже вече съм започнал тази посока. Да. Това, което стъпката и циганското колело постигат, е да спаднеш пак от задната страна на ръцете, а не през глава. Да. Не е нужно да можеш да излезеш на салто, да се сгънеш врата към градите и да излезеш на салто напред да, гимнастически. Да, ни, нито пък на мост, нито каквото и да е. Което не значи, че тия работи са лоши. Аз харесвам излизането на страни, просто защото коства най-малко. И е нещо, което ако се автоматизира, а, спокойно можеш да се упражняваш, без да се прецняваш, че се пребиеш. И вече да отидеш на свободни замятания. Би могъл доста дълго време има какво да се, да се вземе от стената. Дори mm. да си много-много напреднал. Другото нещо по отношение на, търпение, на търпението е това, че всички бърза да не ползват стената и да държат свободна стойка. Другото нещо е. Че всички много бързат да си съберат краката. Да. Вместо да се научат да си ползват краката за, за някаква корекция. Това също не е нещо, с което бих избързал, бих. Бих направил някакви конкретни неща преди това, но точно в момента ги разписвам в формата пак на някаква такава структурирана програма, която е стъпка по стъпка, различни упражнения, различни вариации на едно и също упражнение, на едни и същи упражнения, които нали, са в тая посока. Как да стигнеш до свободна стойка? Тия двете, които казах, искам да кажа, ако някой слуша все още и мисли в тази посока и се опитва или направи напредък. Да ползваш стената е нещо, което разбрах аз, че е супер важно. И това, че не е задължително да бързаш, да събираш краката и да правиш перфектна линия. Mm -hmm. Всъщност, когато... Ти... О, перфектна линия То е... Той е много трудно, да. Особено... <laughs> това ако... ми е любимото. Да. Но поправим ако греша, нали? Ти, мести, ти можеш да се научиш да си местиш леко краката, защото така променяш някакви неща, търсиш баланс. А... А, и е много важно. А, ако говорим е... за стойка на две ръце. Се това, което ще стане, или ще паднеш назад, или ще паднеш напред. Единият ти крак, ако са разделени по този начин, единият ще послужи за пренасене на тежест напред, другия ще послужи за пренасене на тежест назад. А, това, което споменах, че, че разписвам в момента като програма, това са посоките на упражненията. Напред-назад, как да пренасям тежест напред, как да пренасям тежест назад. Когато имам достатъчно отправни точки за двете неща, Uh, като тия корекции могат да станат с движение от краката, от гръдния кош, от uh, колко стискам с пръсти, къде точно ми е тежестта на, на дунта. Uh, главата как се мести, дори и някакви такива неща. Uh, да. Щом може да правиш своевременни, адекватни корекции, дали тъжестта е по-напред или е по-назад, може да държиш стойка на ръце. Да. Uh, ти разписваш някаква програма сега, на... с каква цел? Курс? Ми, пъл, не знам какъв етикет да, да му залепя. Курс ми звучи като нещо друго. Просто е програма. Просто са а, упражнения, които са поставени в някаква иерархия. Незадължително, нали, в крайна сметка, защото като, като, други, като става про за умения, има неща, които на някой ще се му по-трудни, ще са му по-лесни. Така че, евентуално. Не е някаква строга иерархия, в която да кажем, това категорично е по-трудно от другото и така нататък. А, има хората, са на много различни нива с, с, с тия неща. Има хора, които могат да правят някои доста напреднали неща, а някои, които са по-фундаментални, по-базови, не могат да ги правят. По-скоро е някаква колекция от упражнения, които имат отношение едно към друго и ще послужат на който му е интересно да се научи да седи без тя. Да, ма, с цяло? Мислиш ли да го пускаш, да го ланчваш, да може човек mm -hmm. да се абонира? Да, идеално. Или не може още ми да говорим? На този етап е по-скоро или самото нещо, а, човек да си го вземе, да си го разгледа, да си действа сам, или а, под формата на някакъв абонамент да получи тия материали и да поддържаме връзка, така че аз да мога да кажа, ей, знаеш какво, тук това се получава добре, но аз бих променил това, това, това. И, нали, с идеята, че обратната връзка, вероятно, ще направи нещата малко по-гладки. Аха, т.е. ще има ли видео или как нещо, което може човек се взема. да вземе? Да. Можем да кажем сега за хората, които слушат, да... да защото то няма да е лаунчно, като излезе подкаста, mm -hmm. ако искат при лаунч да ти пишат, да говорят с теб и нали, да се вземат този материал. Mm -hmm. Със сигурност. Програма, разписани неща. Ще трябва малко да се чете, съжалявам. <laughs> има и видео. Знам, че всички обичат клипчета. Да, да ще има клипчета, които няма да са. Е... Страшно визуално грабващи с а, някакви капшани или а, някакво аудио, обяснения и неща. На клипчето ще е, е поне според мен ясно какво, какво се очаква да се случи на това упражнение. Ще съм ги разписал тия неща и на български, и на английски, за, за някакви нали, по детайли, които може би няма да се видят на самото видео, пък са, пък са важни. А, ще има. Ориентир като, като количество работа, все едно как да се отчисли това, как да, как да го измеря, все едно как да. Защото с уменията, според мен, е малко по-трудно да, да се направят нещата на серии, повторени и така нататък. Най-малкото има неща, които са. Има прекалено много хаус и не можеш да напишеш просто от това, ще направиш 3 по 5. Може първата серия да изгубиш баланс, може да. втората да можеш да направиш 10. Да. Така да. че. А, нали, ще има а, предложения в тая посока, как да, как да се следи това нещо чисто като, като количество свършена работа. Защото също е лесно да предобриш и да седиш просто един час и да мяташ срещу стената или където иде и да падаш. А, да. Това е. Ще бъде разписано. Ще, ще има вариант за обратна връзка. Ще има варианти просто нали, да а, се здобиеш материалите и да ги действаш сам. А, това е, може би, нещо, което аз бих направил преди време. Сега, може би, пък, честно казано, бих се възползвал от обратната връзка. Може би, като тинейджър, по-скоро бих искал да взема програмата и да пробвам сам. Да. Да видя какво ще стане. А, това е много добра идея с двата варианта. Ами, според мен се служава по отношение на това, че може пък да да искаш наистина тия неща да ги действаш сам по, в, по отношение на това, за което говорихме. Нали, там всичките тия неща. Не, че с обратната връзка прогресът ти ще, как е да кажа, няма да го дължиш на себе си. Ти пак трябва да свършиш работата. И аз единствено ще кажа, да, окей, okay, знаеш какво, бих си свалил крака малко по-низко на стената или нещо такова. А, което сигурно ще направи разлика, нали, не че няма да го ще кажа. Но, но, да, може пък някой да иска изцяло сам да, да действа в тая посока. Вери Супер. Nice. А който слуша и има интерес към хендстенд, мога директно да пише на Крис, запита за прелаунч. Аз а, стимулирам процеса. Ево. В такъв случай поговорихме и за тренирането на умения. Искаш ли да добавиш нещо за тренирането на умения и как то комплиментира цялостното трениране а, за, и за сила и за, за визия, нали? Защото някакси Поправим ако решим, разбирам, че може да си поставиш цел, ще правя хендстенд или ще правя шпагат hmm. или ще правя нещо друго свързано с умения, предна везна или ще е си какво. виж тук трябва да стане пак разграничение, защото това, например, е умение, kind of, но основно, основен ограничаващ фактор ще бъде силата. Няма, няма нещо, а, което как? трябва да научиш като техника и според мен хората обичат да залитат под такива неща от типа, например, да кажем силовото, не, това е техника, теб ти липсват техниката. Ако не можеш да се набереш 10 пъти, това не е, това не е точно, нали? Да. Казвам го случайно. За някой може да са повече, за някой може да са по-малко дори. Но трябва да си. Еди колко си силен, за да го направиш. Да, има някаква техника. И експозия, може би. Има определен начин на изпълнение, но, според мен, хората обичат да залитат по такива неща. О, не, това не е сила, това е техника. Дори да е вярно това, какво това? Не знам, понякога го казват се едно, как да кажа, не е нужно да, да се напъваш или да. пък то не е впечатляващо, си, си, ма... защото не е. А, да, то си има Да, по-скоро, според мен, за да е най-полезно, да, ще се опитам пак да, да, ги, да ги събера всичките неща на куп. Да, а, да му сложим само. Как да, как? минахме през това как, да, как горе-долу да се ориентираш, дали някаква програма е окей. Okay. Аз обичам да деля нещата по този начин, да, независимо, не че опит, да не, не, не казвам, че това е единствения начин. А, тия посоки ме ме ориентират по-лесно, така че горната част ще бъде бутане-дърпане, напред-назад. Супер е, ако има време и желание някой да добави някакви бодибилдинг упражнения към, към тия упражнения. По-изолиращи. Даже в този ред на мисли може да, може да, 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 да кажа аз какво правя за да, да себе кажи. си. И, и... Същото също нещо. А, бутане и дърпане в вертикален, вертикална посока нагоре. А, това ще са набирания и хендстенд пушъпс на стената за мен в момента. А, Хоризонталните са ми в момента кофички с тежест на успоредка и а, гребане от а, везна. Да, където ползвам ластик, за да мога да Не, седя на, достатъчно дълго. На хълките. Да. да. Но гребани кофички и хендстенд пушъпс и набирания. Хендстенд пушъпс могат да са военна преса и бяха за мен по едно време. Просто ги смених, защото. Да. да. Другото нещо, за което говорихме. Uh, че всички тя неща са, са адекватни. Може да редуваш някакви неща точно с оглед на това, че, например, uh, стигам някакъв момент, в който не ми напредва определено упражнение. Мога просто да ползвам нещо подобно. Да. Ще, ми, ще ме разведри, се едно ще ми е интересно и приятно на ума и нали, че, че сменя малко нещата, внася някаква новост и, и го прави малко по-интересно. Пак работя същите качества. Това обикновено го прави със себе си и с всички така нещо, като запецне в някакъв момент, просто лекичко го променяме. Пак ползваме нещо, което развива същите качества, просто тая минимална промяна внася някаква свежест в цялото нещо и с, с, с всеки така действа и с мен и с и с останалите, просто съм по да правя нещо, което до сега не съм правил. Защото, примерно да кажем, половин година правя а, военна преса. Нали, с над да. главата, запецва, писва ми, каквото иде, сменям го с нещо друго, което е същото. Kind of. А, тъда, това е горната част. А, правя клек, а, Хинч нещата също биха могли, за които говорихме, като тяга и така нататък, също мога защото в момента не правя нещо такова, но пък правя, добавям на, на клека неща, които са по-специфични за задните бедра, някакви лек like кърлс, може да са слайдери, може да са сумати вариации, някакви като мост на един крак тип неща. Но това е да, клякане, хинч, бутане, дърпане. И ти добавяш от време на време някакви по-изолиращи работи. Да. Днеска видях, че а... си на лежанката кръл с някакви неща. Да, да, да. Всички тя... за горната част, изолираните неща, които добавям и нещата, които си мислят, че има смисъл да се изолират, са а, ръцете и раменете и а, врата. Да. А, пак, въпрос на това, колко време имаш. Въпрос и на това, колко... Напреднали са ти другите неща. Защото, no. според мен, другото е, че ако нямаш, не си така или иначе толкова силен на основни неща, всичките тия неща с ръцете, раменете, мускулите, те ще напреднат от тия основни неща. Няма смисъл да влагаш толкова много време и усилия. Тоест, от гребания и набирания, от гребания и, и лицеви опори, ако така или е иначе не съм супер напреднал с нещата, ще ми пораснат бицепсите, трицепсите, раменете отзад, раменете отпред, гърдите, гърба и всички тия неща. Да. Нали не вече лека, полека. А, пак на фона на това, колко, с колко време разполагаш, интересни ли са ти тия работи, забавни ли са ти да ги правиш, защото има хора, които не им се правят. Да. И не мислят, че. Как да кажа? Губят страшно много, защото не ги правят. Но има, има такива, които им се правят и Uh, също по отношение на гъвкавост и така нататък, тия неща също могат да се подредят uh, така, че да да са функционални, хелти, мобилни, там всичките възможни неща и нали, има съображение в тази посока. Mm. Просто да прекарват uh, мускулите, които влияят на тази става през някакви големи позиции. Uh, това ще има 10 пъти по-голям ефект от някакви... Казвам го просто, защото преди аз със сигурност имах някаква фикс идея с. А, как е да кажа? Упражнения, които обикновено присъстват в, в някаква рехабилитация, а, да продължат да бъдат натоварвани до някакво такова ниво. Така че ти се едно как е да кажа, гарантираш си още преди да ти се е някаква контузия, че няма да се случи, защото ти си. Разработил страшно зверска, външна ротация, вътрешна ротация на раменете и така нататък. На този етап смятам, че тези неща са малко загуба на време, предвид че те се случват така или иначе в други упражнения. Об, общо, да. взето към, към момента ми се ще и, и вървя доста време в тази посока, и, и, и продължавам да вървя в нея, искам да сведа нещата до възможно най- малко упражнения, които ще, ще имат отражение на възможно най-ново качество. Защото иначе, както ти кажеш, правим една трибойска тренировка, после трябва да направиш обаче тренировка като културист, да ти пораснат мускулите също. Да. После пък трябва да се разтягаш, защото много ще се стегнеш. После пък трябва да бягаш, защото ти съква кардиото и така нататък. Има според мен вариант в това Нали, хората, които са много надъхани с спортни постижения, обичат това да го наричат, нали, че да, да, да се наричат хибридни спортисти, атлети или каквото и да е това, кросфита постига нещо такова според мен, и вече наистина е въпрос на това, а, ко... може, да, може да се превърне обаче в ограничаващ фактор, защото пак, ако е няк... някаква конкретна дисциплина или нещо, което е се е превърнало в собственото си нещо, тогава пък човек почва също да е о, не, това задължително трябва да го правя са щанга. Да кажем, това е разговор, който сме имали а, с, с някой, който много се кефи на тия неща. О, не, задължително трябва да е са щанга. Окей, okay, олимпийските ти движения, нека да са с щанги, естествено, но всичките ти други силово-кондиционни неща, не виждам причина да са с са щанги. Особено, говорим за човек, който има а, боли рамото. Да. Штангата ти фиксира ръцете, не могат да мърдат дуаните. Mm -hmm. Така че всички тия неща трябва да се съобразят с тая фиксирана позиция и това може да ти причини дискомфорт. Окей, okay, олимпийските движения категорично ще бъдат изпълнени така, но другите ти неща, силово-кондиционните, които са, например, лежанки и такива неща, не виждам причина, защото да не вземеш ни дъмбели, така че да се движат свободно ръцете и да не те боли рамото. Но въпросният човек е пък супер надъхан на тия неща и според него това е компромис, който просто не си заслужава. Разбирам. Всеки си има неговото виждане. А, много интересно. Много интересно и това, което казваш, че нали, хората отидат към тази посока вече. Може би човек да избере спорт и да практикува него, може да иска да е силен и гъвкав и да изглежда добре във всички направления, тогава трябва да намери баланса за себе си сам или с помощта на треньор. Още нещо, което исках да кажа за тази посока, защото коментирах още от началото външния вид. Според мен се заслужава да се опитваш да ставаш по-силен постоянно с идеята, че е, и за стероидите коментирахме, с които аз нямам опит, но да. Факт, че присъстват в културизма в много-много голяма степен. Хора, които не взимат стероиди, според мен ще видят най-добър резултат по отношение на хипертрофия по големи мускули, ако се стараят да стават по-силни. Mm. Категорично е добра идея да се добавят и изолиращи упражнения Uh, като тия, за които говорихме, за задните бедра, за бицепси, трицепси, рамене и така нататък. Но основно това, което ще предизвика най-голямата разлика е това нещо, да ставаш по-силен, защото освен неврологичната адаптация, все едно софтуерно мозъка да оптимизира тоците по тялото и, и, и да, да вършиш нещата по-добре и да си използваш настоящите мускули. От един момент нататък ще трябва да имаш повече мускули, за да си по-силен. Okay. Това ще е адаптацията, която ще стане. От там нататък нали, по-големи мускули, независимо дали имаш повече мазнина по тялото, създават просто различен силует, различен вид на тялото. И от там нататък пък става и по-лесно да, да свалиш мазнини, защото ти имаш повече мускули по тялото, които изискват повече енергия. Така че в дългосрочен план то става някакъв процес, в който всички тия неща си помагат едно на друго. Да, в дългосрочен Повече, повече мускули изискват повече енергия, т.е. ще ти е по-лесно да свалиш мазнината пропорционално на мускулите, ако ги имаш. Да. Защото иначе си принуден да ядеш като птичка. Нали? Ако тежиш 40 кг, да станеш 35, ще е много трудно. Да. И? Да, да кажем набързо, защото стана време вече дълго mm -hmm. да кажем малко две приказки само за храната. Защото неизменна част от тренирането е. Ще ти кажа аз наистина а, в началото на нашата работа и винаги съм бил човек дето де се движи много, има сравнително приличен метаболизъм. Не знам, тук сега няма да влизам в това бърз ли е, не е ли, може ли да го забързаме, да го забавим, бла-бла-бла-бла-бла. бла Тренирам ям основно протеинови неща и така нататък, но добавях много а, неконсистентно хранене, много junk food, много сладко, много захар, много бяло много паста. А, мисля, че бях почнал да добавям вече и то ми влияеше и на, а, на обработването на храната, така скаше гастро там процеси, mm -hmm. нали, подувания и такива неща. Отделно до... като си на много калориен Uh, как е обратно това дефицит? Uh, излишък. Излишък, нали? Ти трупаш. Нали, mm -hmm. Бълкваш мускули и всичко, но бълкваш и другото. Съответно, сега съм почвам да с, в момента съм ограничил захар, сладки неща, без бели храни, без такива бързи въглехидрати. Mm -hmm. Ям високо протеинова диета с въглехидрати, които се набавям от и фибри, нали? И се набавям от основно от бобчета, грахови култури и такива култури. Съответно, само за две седмици виждам промяна в а, hmm. това как се чувствам най-вече как, и как почвам да, да изглеждам. Ще видя до къде ще ме доведе. Храненето според мен е много комплексна Кажи, да. тема. Ти помагаш и... на хората как се храниш ти? Не, избягвам да коментираме в, в детайли някакви такива неща. не мисля, че е добре да имаш много строг план, особено ако... Пак казвам, и това, което ти описа също, не го казвам осъдително, но пак звучи като от е, списанията от, от едно време. От, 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 от книга. Което, да, да, което обаче точно пак е, е шантово за мен, защото ти не си културист, нямаш състезания след един месец, тъй че пак колкото по- от, Общ поглед има на тия неща по-добре и според мен за повечето хора, даже не, няма да са толкова ключови, нали, дори тия познания, като а, бавни бързи въглехидрати, гликемичен индекс и някакви такива неща, а, колкото най-лесните съвети, надявам се, които бих могъл да дам в тази посока, са повече готвяне, повече приготвяне на, на храна. А, ако ядеш нещо, може да го приготвиш сам. Супер, това ще е по-добрия вариант. А, по този начин първо ще се запознаеш малко повече с, с тия неща, защото познавам доста хора, които общо дето са от малки, майка им слага на, на масата да ядат нещо и да. сега вече просто им носи някои пред вратата, някакви take away раоти да, и така нататък. Не, не ужасно, има си, има си своето приложение, кое, като всяко друго нещо, според мен трябва да прецениш. Не, избягвам да давам оценка. Не мисля, че е редно, но. Ако си много заед, а, това нещо категорично ще спести време. Затова ми се струват странни обаче някакви неща, където някой обяснява колко е заед. Окей. Okay. Така си преценил. И да. е работи, но е шантава, нали, защото пак всеки има, му случват различни неща. А, така че наистина сам трябва да прецениш, аха, окей, ще се наема да свърша повече работа, но това примерно означава, че трябва да си поръчам храна. Место да кажем да си отделя още един час свободно време, в който да сготвя. Тук може да се направи някакъв аргумент, нали, как да кажа, леко осъдителен пак, приоритети и така нататък, но пак да. казвам, избягвам в, в, тая посока или поне се опитвам. Със сигурност, едното нещо е да приготвяш неща сам, защото се запознаваш по-добре с, с, храната, какво се случва, като приготвяш нещо, примерно защо не е вкусно, може да ти направи впечатление, о, това, ако си го поръчаме, е супер вкусно, аз като го направих е много зле, интересно по какво се различава. А, тия съображения, които, които, ти, ти изложи с, с... въглехидратите и нещата. Да, според мен улесняват нещата, ако изключиш някаква цяла група. Примерно ядеш по-малко или никакви въглехидрати, или пък, както в миналото беше пък а, за мазнините, ниско мазнино, да. не трябва да се дадат мазнини и така нататък. В идеалния вариант, според мен, ще тестваш някакви неща, ще видиш какво ще стане. Пак като всичко, за което говорихме досега, сега, отнема много време. Хубавото е, че имаш време докато си жив. Да. Да да пробваш някакви неща в тази посока. Едно от най-трудните неща, което според мен обаче е най-актуално е все пак а, контрола на порциите. Ей, това е. Аз а, със сигурност съм се, съм се зорил с тия неща и ми беше по-лесно като започнах да им обръщам повече внимание да направя голямо количество храна. Uh, не, нали, пак говорим аз да, аз да си изготвя някакви неща, така че да е дори повече, отколкото бих могъл да изям. Просто да не са някакви бокуци, както ти казваш, някакъв джънкфуд, някой да го е изготвил с някакви uh, кофти мазнини, кофти качество, месо и, и така нататък и, и другите неща. Та, това мисля, че помага, но пак аз самия до продължавам, за мен това продължава да бъде някакъв проект, да успявам да си оцеля количеството хранене, количеството активност и макар, че не е точно по отношение на хранене, номер едно съвет и, за, и, за, и по отношение на тренировки, и за регулиране на, на тегло, композиция на тялото и така нататък е никой не ходи пеша. Или някои хора се разцепват да ходят пеша, но нали, не, не го допускат това като фактор. Или ако говорим за движение, винаги е нещо страшно абстрактно и хората са склонни, как да кажа, понеже общо общоприето, социално е прието, да е лошо да не се движиш и всеки просто казва, а не, не, аз много се движа. А движение е супер абстрактно. Единственото движение, което можеш да правиш, което е и измеримо а, нали, такова, ниско интензивно е ходене. И е толкова измеримо, че на абсолютно всеки вече телефона може да видиш колко крачки да. си направил. Това е номер едно съвета ми за, за тези неща. Повече ходене пеша. Повече ходене пеша, повече поршен контрол. Това за поршен контрол, пак казвам, е нещо, което аз не съм освоил на този етап и се опитвам да го правя все по-добре. Голям фактор е, но с по-голямата активност с ходенето в крайна сметка и това също е, елиминира и моментите, в които повечето хора едат, когато е да седят на едно място и да им е скучно. Да, точно така. Да. Буквално може да излезеш и да се разходиш, за да не ти е скучно и за да не ядеш неща да. от скук. Да, абсолютно. Понякога сходенето между другото, пак чисто поведенчески е малко шантаво, но хора се чувстват все едно, макак е така просто да изляза да ходя, ли, като някакъв гламав. Ако имаш куче, супер, излизай да го разхождаш по-често, че то ще е доволно. Да, тия с кучетата са го измислили. Кучетата са ясни. Да. А, от там нататък, да, просто излизаш и се разхождаш. Може да слушаш за всичките self-help хора, self-improvement като нас. Този подкаст. Кът, кът, кът аз, нас. Това правя, аз това правя. Излизаш, пускаш се една аудиокнига и някой почва да ти обяснява как да си по-в Супер! За кога да, да, да я слушаш вкъщи? Може да излезеш да я слушаш. Може да като не е нужно пак много стоп да ходиш, може да седнеш на една пейка, там малко е попече някое слънце, нашите хора се в хелпарите, там там следно след време Ведна. се разцепват, витамините. От слънце, D, да, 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 да. Точно. <сък> Та може да съчетаваш някакви такива неща. Oh, и no, no, no. това според мен наистина е много подценяно. А- ако се надъхат хората за нещо в тази посока, винаги се почва с някакви по високоинтензивни неща, от типа на бягане, нали, които са зори и така нататък. Ходенето е много по-състейнабо. Трябва просто да да е нещо, което не, не ти е много зор. Мен, според мен, бих излезнал с един слоган такъв, като трябва да го направим. Нали знаеш, то е бад гай, то и те. Make ходенето great again, да. Ходете е, е песя, Ходенето е велико. Друго нещо по отношение на ходенето, обаче си мисля, много хора обичат а, уикенда Изчезват от София, отиват на някаква планина и се убиват. 20 км. 30 км. За да може после през седмицата да не мръднат. Да. Това според мен също е препоставка, Краката ти да се лееш, кръста ти да лееш, да, да те болят някакви неща и да е едно такова почти безсмислено потупване по гърба, колко добре си се справил, при положение, че през останалите дни на седмицата не правиш нищо. Да. Това за едните ще бъде потупването, нали, защото те обичат зора, mm -hmm. а другите ще намразят ходенето, О, ще да. намразят разходката. да, и ще тази седмица да не го правим, това защото ми разказа играта миналата Аман с твоите планини. Да, да. със сигурност. Аз, Парка е супер. Аз в това отношение, естествено това пак опира до това как е подреден деня на хората, като, като задачи, ангажименти и така нататък, но а, аз си намирам алиби с пазаруването. Да ако знам някакви неща, които бих искал да си купя примерно, по-наблизко до вкъщи, а, има някакви други неща, които нарочно отивам до някакъв магазин, който е по-далече, допълнително с някакви турби, ходенето става малко по-зор, случват се разни функционални неща с средната част и кривене, и предмишници, и хват, и така нататък, за маняците, да. и там има какво да се вземе. Може да си усетиш тялото. Да. <laughs> Но да, е такива някакви неща, които не са бляскави, не са готини, не се... никой няма да ти ръкопляска, никой няма да те загледа и да си каже, леле, той сигурно живее в друг квартал и е дошъл тук да пазарува. Вау. Не, не, съм го виждал. Да, точно да. Колко, <coughs> нали... Това съм го правил също. Аз между другото страхотно, че и кажа тези неща, а моята практика е също. М -м? Преди живеех, 40 минути си удължах пътя да отида до далечния там Лидъл, просто за да изслушам подкаст. М -м? и да се поразходя. Да. И нямам деца, нали, обаче, защото времето, тук всички с тяхното време, нали, ако е важно, ще намериш време първо и второ, много хора прекарват това конкретно време в задръстване и в трафик. Не. Съгласен. Или другите. Пътни. Другото нещо, сега като го каза това за децата и за времето, е малко по-реалистична подредба на, на, цели, защото според мен много хора влизат в, в този филм. А, свръх амбициозни, но просто нямат възможност. Да, няма време. Ня... Цели... Понеже постоянно говорим за тия цели, постигаш ли си целите, какво постигна, какво направи, така нататък. Дори тук тая дума сигурно казахме 200 пъти. Това минимум... не ни беше цел. Не беше цел, да. Но. А, по същия начин, както е прието, нали? О, не. А, трябва да имаш движение. И дори човек, който не се движи, казва неща от типа на Аз се движа, да. за да не го съди някой, че да. прави лошо. А, с това нещо е също. Трябва да си много амбициозен. Трябва да демонстрираш, че ти искаш, но просто не можеш. Да. Което е тъпо. Защото в крайна сметка се ограничаваш. И реално, no one cares. Никой няма да ти ръкопляска, че ти ако можеш, е щеше. Да. Цета я. Та, според мен просто точно, ако имаш 200 неща, които ти случват в момента, в настоящето, децата ти са малки и аз също нямам деца. Нали, това е дисклеймър. Не, не, твър... mm -hmm. не претендирам, че давам акъл, но поне така го виждам. Децата, като са по-малки, имат нужда от повече внимание, грижи Случват се някакви не, неочаквани неща, трябва да може да реагираш и така нататък, ще си по-притиснат към време. Те няма винаги да са така. Поне в идеалния вариант. <laughs> Поне в идеалния вариант. Да. Познаваме хора, дето на 30 години живеят с техните. Така е. И пак ги нали, имат нужда от много внимание. Но това няма да е винаги така. Обикновено тия периоди, когато ти е ограничено времето, са периоди и нали, в това. А в този момент наистина е хубаво да... Това също е част от причината, поради която залитам към такива нали, минималистични неща, където малък на брой упражнения, малък брой упражнения имат много ефекти и а, подобряват много качества, пак за да не ти трябва страшно много време. Ако имаш много време, супер, тренирай много неща. освен силово кондиционните, които изброихме, танци, бойни изкуства, всичко, което е кефи, супер за мен това е смисъл на тия силово кондиционни неща, че ако искам утре да отида да танцувам, да отида и да не се притеснявам, че ще си спраскам коляното, ще си скълча глезена, ще ме заболи кръста и така нататък, защото съм се излагал нали, вече на физически стрес. За, за обща физическа подготовка и вече за тия конкретни неща сигурно няма да, се, да, да се справя много добре на танците, защото не съм танцувал, но ще разчитам, че освен техниката, която имам да подобря, все пак съм в добра кондиция. Имам издържливост, имам сила, мога да... Да, имаш стабилна основа. Да, точно. Това е, това е за мен изцяло смисъл на тия неща, кои, които правя и това ми е идеята с, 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 с тренировките. Но мисълта ми е, ако ти е ограничено времето, прави някакъв минимум. Не, не дай да избягваш абсолютно всичко просто с идеята, че нямаш време. Да. Това е много добре, което го каза, изключително за хората, които нали, не искат да ни вярват, защото нямаме в момента деца. Пак ще дам референция към предния епизод, нали, с дизела човек е професионален стезател, а, който в момента твърди, че е намалил стезанията, но нали, той даде пример, слушайте епизода, той даде пример как в момента той има близнаци, които са в момента на 9 месеца, как му се е ограничил зверски много времето, защото той е тренирал Нормално. по часове всеки ден. И той го осъзнал това, взима това, което има и прави да вид, нали, променя си перспективата, целите и все пак успява да тренира. Това много помага, yes, според мен, да, да си да направиш за, за себе си равносметка, особено за хора, които имат вече. Нали, защото говорихме как би поступил някой, който няма установена практика, не знае откъде да почне с тия неща, предснява се и така нататък. Познавам пак много хора, които години наред вече имат, имат неща, които са си свикнали да правят и, и така нататък. И когато имаш свободно време, е супер. Има обаче наистина вариант тия неща леко да се сбият. И е много полезно да можеш да, да махнеш излишните неща. Да. И да разбереш кое всъщност е, е, е най-резултатно и кои от тия неща са може би един, излишни 20 минути, които хабиш в залата, в къщи или където иде да правиш някакви неща, които не са непременно супер резултатни. Да. Ами, супер стана епизода. Не знам ти как си с времето. Ммм. А, последно ли да кажеш за бягането, защото да завършим с това много okay. накратко, това, което се е променило в теб, освен няколко нови татуса, от миналата година до сега, е, че преди не бягаш и сега започнал се да бягаш. Защо опита да бягаш и как го намираш? А, преди имах случка с едното коляно, а, имах контузия и когато даже един път а... Точно след като пробвах на леко бяга, никога не съм бягал. Бягал съм всъщност само в, в гимназията, пак като това, което си говорихме, нали, искаш да. да свалиш някакви кила и залиташ към нещо, което ти е, ти е трудно, но, но никога не съм. До сега не съм подхождал целенасочено с нали, разумна. Uh, Някаква структура и така нататък. Uh, едно от, една от причините, поради които исках да почна, е, че исках да видя какво ще стане с коляното и всичките тия неща, които бях направил, за да я за оправя да uh, тази контузия. Uh, оказа се, че съм справил много добре, защото всичките ми uh, неща от тогава насам са а, се подобрили гъвкавост. По-гъвкав съм от преди, по-силен съм от преди. Не ме боли коляното, така че със сигурност е супер а, нали, възстановяването на това. И бягането също беше нещо, което просто, понеже не съм го правила, пък ми беше създало някакъв проблем. Си казах, интересно да видим се какво ще стане. А, подходих много а, консервативно и. Просто, поне аз не мисля, че има нещо много сложно в този подход. А, почнах, мисля, че сега сме юли. Да. Почнах януари, всъщност. А, излязох за 15 минути. Да И ориентирам ми беше, за да съм сигурен, че интензивността е достатъчно ниска, както си говорихме някой с, с силовите неща да подходи. Исках да съм сигурен, че е ниско интензивно и ориентира ми беше да мога да дишам през носа. Тоест да няма едно. Само не... през носа. Да. Що мога да дишам през носа, значи не се натоварвам. Някои хора толкова, казват, не? че това значи, че си в някаква сезона 2 на кардио или нещо такова. Да, някои други хора се филмират, че има извънземни ползи от дишането през носа и някакви да. такива неща. Съгласен с всички тези неща до, не, до някаква степен. А, не ми беше това непременно идеята. Пак казвам, идеята ми с носа беше просто това е признак, че интензитета не е прекалено висок. Да. А, направих това нещо за, за 15 минути. Постепенно, това беше веднъж в седмицата. Пак, така, нали, защото го коментирахме и с силовите неща. Не повече от веднъж в седмицата. А, няколко пъти направих 15 минути, после добавих още 5, станаха 20, станаха 25, станаха 30 и а, в рамките на тия 7 месеца, миналата или по-миналата седмица, направих час, час и нещо. Пак, пак по същия начин, пак така добавяйки не всяка седмица. Тоест .е. не беше нали, 15, 20, 25, 30. Да. Известно време си седях на някакво определено време. Примерно като стигнах 30 минути, си казах Брей, това е дълго добър, на фона да. на това, което почнах. А, задържах се малко на 30 минути. А, позабързах малко темпото за 30 минути. А, по едно време спрях да се ориентирам от това с, с носа. После пък предвид, че имам някакви други Uh, малко по-интензивни такива кардио подобни неща. Uh, реших пак да се върна в това, което ти казваш, зона 2 с, uh, с ниския интензитет. Та пак ми беше ориентира с носа. Почнах да добавям по 5 минути пак uh, през uh, няколко седмици. И да, и стигнах до един час, защото това ми струваше като някаква, не знам, отправна точка. Ето тук, примерно, като целе, цел е полагане и, и така нататък. Това просто е някакъв ориентир. Целите според мен за такива неща трябва да ти служат като какво е разумното следващо нещо, което да направя. Защото много хора влагат излишно, според мен емоционални някакви неща, и, и мога да гарантирам, че нищо извънземно не стана, като бягах един час, нито час да. и 5 минути и, и така нататък. Просто беше някакъв обективен ориентир, който аз мога да ползвам и мога се да върна назад и да съм: А, ага, тук е било по-малко, тук е било повече, това ми е било зор, показателите такива и такива, и такива. И това, това е смисъла на целите. Нали, не да се привържеш емоционално към някаква идея, в която ти правиш нещо величествено и нещо става. Извин, колко колко километра избяга там за час и 5, 10? 10. 10 км. Mm -hmm. Това е доста добър пейс също така. Не да, знам, че се казвам. Защото за... с... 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 Познавам хора, вза. които са много зарибени на бягане, които сигурно ще го намерят това за смешно. Познавам хора, които има много трудно да бягат, че си кажат, леле, Евола, ти си най-лудия. Ти нищото, то, то просто Да. Ген. <поред> <сoughs> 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 Now, but... Но е страхотен пример. И, и е страхотен пример за подход, който с лекота... С умереност. Беше доста просто. И да, не те отвръщава от исках... процеса на бягане, отис от два пъти, повече никога да не бягаш. Да. да. Ами то проблема, основния с тия неща е, че в крайна сметка, защото това, с което почнахме пак, здравето ти винаги е актуално, повечето хора просто е, им приписват прекалено голяма важност на тия неща, в същото време пък не ги правят редовно. Да. И се случва така, че ти в момента, в който все пак си решил да отделиш някакво време да направиш нещо, и се получава, че на живот и смърти, то те определяш този човек си. Ако да. избягаш 5 км, си номер едно, ако не си нещастник и някакви такива, много хора разсъждават така. Според мен, ако можеш да избягаш. Не ако можеш. Хубаво е да се опиташ да избягаш от това нещо. Както си говорихме, не, не знам всъщност. Uh, забравих вече, сега или, или друг път беше, но повечето успешни хора наистина са малко по- самокритични, т.е. винаги си мислят, ей това можеше да е по-добре, ей това можеше да е по-добре, стига да не се превръща това нещо в самоцел. Защото според мен процесът е важен, важно е ти да се чувстваш окей okay, докато правиш някакви неща, защото ако винаги си неудовлетворен, малко резултатите за. не са много важни. Ако ти през цялото време не си удовлетворен от себе си и си недоволен и си мислиш, че не се справяш достатъчно добре, какво от това, че обективно се справяш добре? И има хора, които си казват, леле, той разцепва или тя разцепва, прави нещата супер да. добре. Само да добавиш. Кажи с какви обувки ти чеш, защото... 10 км с Nike Run 500 000 лева последния модел. А да, базиках се за това, защото са някакви стари гуменки uh, Matt стар с късани там и палеца излиза на, на единия крак. Uh, с такива почнах и никога не съм харесвал просто и как изглежда. Често казвам, нямам някакви съображения, че е страшно здравословно или каквото да. е да било. Просто такива почнах. Харесва ми как изглеждат а, равни, плоски обувки, като тия обувки също. Които са подобни, да. Подобни, да, просто са някакви гуменки, равна, плоска подметка. Се, да. Петата не е високо. Нещото защото си фен и до портал и те той е, такова играе с едни подобни фил, йо, йо, йо О, те, те са майка си, баща си, майк. Те струваха тия обувки, гуменки, те са същите мад стар гуменки, човек. Mm. Почти. Е, просто те, те са. Колко всичките обувки? минималистични обувки, характеристиките и чертите им и съображенията са да имаш място за пръстите, а да не се ги сгърчили. Да. да не е по-високо петата от пръстите, защото това изменя центъра на тежестта на тялото. А, всичките неща се срещат и в тия гуменки. Аз мисля, че това са добри съображения за това каква е обувката, с която ходиш, но. Откровенно не съм фен на а, тая тенденция с супер скъпите а, минималистични обувки, които обещават, че ще ти оправят всичките проблеми. Файфенгъри, там barefoot да. и, и не знам си какво. Честно казано си мисля просто, че е нещо, от което някои хора изкарват много пари. Hmm. Браво на тях! Е, вала, да, но, но мисля, че е малко оварейтед да, да. и стига обувките ти да са достатъчно широки, за да ти е комфортно на краката и да не са под някакъв безумен ъгъл. Нали? Говорим за обувки, които ходиш постоянно с, да, с тях да, за не. ходене. Защото същото време, пък, друго нещо, което не ми харесва много с бърф от обувките, е пак някаква самоцел. Постоянно трябва да си бос, постоянно не. трябва да се заземяваш, постоянно трябва да си си разперил пръстите. Има неща, които просто умишлено се правят с обувки. Да. Дигането на тези, се прави тангети не е случайно. Не е случайно не се поставят рекорди с боси, разперени пръсти, се едно съм от някакво племе, което не познава огъня да. и някакви такива неща. <ръква> а... Да. Има, има просто твърде много неща, където трябва да имаш обувки. И, и това превръщане на, на това нещо в самоцел, според мен е леко, инфантилно, глупаво, и, нали, пак някои хора просто правят много пари от това нещо. Но успех да скачаш много високо бос, нали, особено ако гониш някакви спортни. Или да си спринджор и да нямаш да, да, Сигурно, сигурно, тия хора, които го правят на високо ниво, пак ще го правят на много по-високо ниво от всички останали боси. Но тя неща не са, не са случайни. Ти, ако танцуваш танци спортни с жена, ти в един момент не можеш почваш да танцуваш и се дигаш на пръсти, защото си свикнал на токчета, защото се прави на токчета поради mm. хиляди причини. Това искам да кажа. Да. Обувките имат своето място е много и няма, не откриваме топлата вода, като не носим обувки да. и някакви. Особено, текарати. ако отиваме на официален някакъв коктейл, батко, и сме с тия грозните... Факт е, че ако си, от направо... си прищъфъцнат си отпред и пръстите ти са така, да, бе, да, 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 други, да. и така, едни върху други, и нон стоп да. си на, на, с висока пета, тежестта на тялото се изнася напред и такива неща, но има неща, за които това е търсен ефект и, и помага и босият ти да. крак няма да се справи толкова добре с тия задачи. Да. Имаше един по Discovery дето де ходеше на всякъде бос. Помниш ли го дълга коса, като астерик. Сещ, сещам се, Сещам се, да, но пак това са някакви штури работи. Митохондрии като... разправиш и някакви работи. Сещам да, се. Да, има такива, както има едно момиче от Африка, дето де маратон листича, стича, ама тя е свикнала, тя е родена, ходи на всякъде боса. и как както де? Да, да го рапнем ап. Да, да го рапнем ап. Да. Беше супер да си поговорим. Истинската част, втората на подкаста, особено последната една четвърта, в която почнахме да хейтим. Нали? А, трябва малко градивна критика. За кое беше хейта за обувките? Не, няма. А, няма. Напротив, Много, холсъм беше всичко. Да, много холсъм, да. Всичко е. Новия филм се излиза Барби, така че ние сме розови и животът е прекрасен. Минахме през страхотни теми. Ето тук са, бях ги записал, мисля, че ги ударихме всичките. квото сме ударили, ударили. Тренирайте хора и се движете. И ако по някаква причина някой е останал до край тук в този подкаст, защото този подкаст са ти две ходения до Лидала, едно тичане, даже две тичания по един час. Така че, който е слушал всичко, да остане много здрав и да стане милионер най-накрая му желая и да покаже това, че е слушал и му е харесало, да го покаже с споделяния, с хубави коментари, с лайкове, ревю в Apple Podcast, ревю в Spotify, ревю в YouTube, да последва Крис в Instagram, мен да последва в Instagram, в LinkedIn, навсякъде. Пратете този подкаст на всички хора, които значат нещо за вас. Ей, хора, като ние имейли, а, ако не го препратиш, ще умреш. Да, най-вече това. Крис, много ти благодаря, брат. Сигурно след малко има тренировка с някой. Много ти благодаря. Тренирайте, тренирайте, с Крис, тренирайте, защото животът е, движение е хубаво. Да правим всички тези неща, които ти избори преди малко. И слушайте, Христо. А, ей това е. Един да го каже, брат. <сък> много добре, брат.